Правя поредното висококачествено и естествено много добро обучително видео. Часът е около 2 часа, време за реинвестиране, за печелене, сложната лихва, топ играч в играта. Ще ви покажа как закупувам следващ контракт от събитие, което тече в момента. И правя повече и повече и все повече пари и ставам все по-богат и по-силен играч. Защото се намирам в една от най-добрите ми игри и проекти, които развивам с месеци. И се надявам, че ще останете до края на видеото, за да се забавлявате. Ако не, то знам, че вие няма да влезете с сериозна сума. А като сериозна сума имам предвид... Ако сте силен играч или човек, който искате да направите пари като мен, трябва поне два контракта да вкарате около 5000 долара, тук виждате биткоина. Така че до тук спират надеждите ви, но не всичко е изгубено. Винаги може да започнете играта от някъде, дори с малко. Аз започнах с много малко. Може да видите в моя YouTube канал по-старите видеа. Да видите как започнах на времето, преди от около над 120 дни играя играта и ще продължавам да играя, защото съм много доволен и много ми харесвам. Аз съм пионер в играта, топ лидер и играч и печеля сериозни суми. Ето виждате, прибирам. Винаги съм се чудил защо станах най-добрия играч в тази игра. Ами защото обичам да играя и да печеля. Това е. Просто съм много добър. Съчетание с инвестициите, парите, това ме прави просто всесилен. И процесът е необратим, няма връщане назад. Тоест ще ставам все по-силен и успешен играч. Така, тук много ми е интересно защо не участвате за събитието, не пишете коментари, защо въобще не играете играта. Сега е момента, може да спечелите MacBook. А MacBook е не е нещо за 500 000 лева, доста... скъп продукт е, знаете, на Apple. Така, прибирам днешната сума пари, която вие виждате колко е, няма да коментирам, за да не ви стряскам. Всичко вече е прибрано, трябва да обърнем Exchange. За тези, които останаха до края на видеото, не забравяйте, че може да участвате в този нов, чисто нов, трети поред ивент. Участвам във всички събития с пълна сила и мощ, но тук ще ударя за MacBook-а. Имате 13 дни да се включите. Цялата информация отдолу под видеото. Така, виждаме, че тук съм се възползвал за деня, нали, когато ви изпише това червеното максимум. Damage today, damage. И тук ще взема нов контракт. Ето. Трети контракт за MacBook-а. Сила и мощ и много пари се въртят, виждате.
Бустерите естествено се зареждат и сме ние. Тъй като съм запълнил максимума, мога да отворя нов слот срещу 1000 кликера, което не е проблем за мен. Отварям го. Успешно, close, затварям, показвам ви. Ето, за утрешния ден ще имам четвърти слот. За да заредя. Аз бях Ванко Джи, благодаря за вниманието и се включвайте в най-новото събитие за продукти на Apple с гарантирани награди и томбола, в която може да спечелите голямата награда, която разбрахте вече, че аз участвам за нея, за MacBook. Успех желая на всички играчи!